Така, здравейте, брати и сестри! Днес ще говорим отново за Господа. Ще говорим върху Неговото Слово, Библията. И върху това, което ще говорим, е Псалом 91 в Библията, в Стария Завет се намира, за онези, които не са запознати добре с Библията. Ще говорим и ще размишляваме, и както го казах и преди в предишни мои записи, защото когато размишляваме, Святия Дух е този, който ни разкрива това, което Бог иска да ни каже чрез Словото си. И така, нека да започнем да четем Словото и да видим какво Бог ни е приготвил днес, да чуеме и каква духовна храна Бог ни е подготвил днес, за да нахрани духовният човек в нас, да нахрани нашия дух, нашата душа. Нека се приготвим за слушане и да насочим вниманието си върху това, което правим, четем, говорим и слушаме. Нека Бог да ви благослови. Така, започваме. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Първи стих на 91 псалом ни казва, че онези, които потърсят Бога, онези, които пожелаят да дойдат при Него, ще получат, както и надолу ще прочетем, ще се изпълнят Неговите обещания в техния живот. Тоест, Бог ще се грижи за тях, Бог ще ги благославя, ще ги защитава и закриля. Но преди това, Библията ни казва, че който живее под покрива на Всевишния, т.е. който живее при Бога, който иска да дойде при Бога, под покрива. Вижте, да живееш под един покрив с Бога. Да живееш в такава близост, да търсиш тая близост на Господа, с която ти да го опознаваш по-добре, да разчиташ на Него и да знаеш, че Той е Бог всемогъщ и Той може посякога, по всяко време да те избави, независимо в каква ситуация ти можеш да попаднеш в своя живот. Нека продължим надолу. Ще казвам за Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото се уповавам. Какво ни каза Словото? Значи ние говориме, каза Словото, ще казвам за Господа, ще казвам за Бога, че Той е моята крепост. Значи първо идва изговарянето, първо идва изповедта от нашите уста, защото ние уповаваме на Бога. Ще казвам, значи аз няма да скрия, аз няма да крия, че уповавам на Бога. Аз няма да се притеснявам и няма да се срамувам, че уповавам на Бога. Напротив, аз ще казвам, аз ще разгласявам, че уповавам на Бог, защото знам, че Бог е този, който може да избави онези, които уповават на Него и го търсят. Амин. Така, нека четем. Защо Библията ни казва, ще призоваваме Господа и защо ще казваме, че Бог е наше прибежище и Бог е нашата опора? Защото Той ще те избавя от примката на ловеца и от гибелен мор. Какво ни казва Словото? Защо ще разгласявам? Защо ще говоря? Защо ще казвам, че аз уповавам на Бога? Защото Той единствен е, който ще ме избави, казва, от примката на ловеца. Коя е примката и кой е ловеца? Ловеца е Сатана.
Той е ловец на души. Той погубва душите на хората. Той поставя примки, лъжи, измами, с които те да се хванат в неговата лъжа, да се хванат в неговата примка, да се хванат в неговия капан и той да ги отдели от Бога и тогава да бъде властен над тях. Защото когато човек се отдели от Бога, а се хване в примката на дявола, той го дърпа, за да го погуби. Дявола не ти мисли доброто. На пръв поглед ти си мислиш и много хора си мислят, че аз сега съм длъжен да спомена това, което ще чуете. Много хора си мислят, че услугите на дявола са за тяхно добро. Какво има под предвид услугите на дявола? Говори го, понеже това е примката, която той ги хваща. Това е ловеца, който хваща душите и ги погубва в ада. Това са хората, които предпочитат услугите на дявола. Кои са услугите на дявола, знаете ли? Някои от вас знаят, някои не знаят. За това ще ги кажа. Вместо да дойдат при Бог, вместо да дойдат да направят Господа свое обиталище, свое прибежище, вместо да търсят да дойдат при Господа, при Бога, който е техния баща, който е любов и ги обича и мисли само доброто, за да ги избави, те отиват и търсят услугите на Сатана. Това са какво? Ще отидат при врачка, ще отидат при магьосници, ще отидат при предсказатели, ще отидат при гадатели, ще отидат при астролози, ще търсят зодиаци. Всичко това е една услуга на дявола, която на пръв поглед се вижда лесна и достъпна и като че ли ефикасна. Но това е примката на дявола, която той поставя, за да хваща хората чрез неговите служители, защото всички врачки, всички баячки, всички гадатели, всички запитвачи на мъртви духове, казва Божието Слово, всичко това е мерзост пред Бога, всичко това е дело на дявола. И когато хората отиват при него, пред такива служители на Сатана, те се хващат в неговата примка. Той им каже им част от истина, която да ги възхити, която да им грабне вниманието. И когато им грабне вниманието, тогава той влиза в тях, защото те отварят съзнанието си, те приемат с вяра това, което чуят от врачката, гадателката и така нататък. И това нещо започва да работи срещу тях. На пръв поглед, като че ли имат ефект, като че ли ще случва нещо хубаво. Но в крайна сметка, последствията стават лоши. Вижте, когато аз не съм запален рибар, но за да хванеш риба, ти трябва да поставиш добра стръв. Тя да изглежда като че ли е нещо нормално, естествено за рибата. Дори съм чувал, че хората слагали някаква аромат, който да привличал рибата, да може тя по-лесно да хапне и да се нагълта, ама така добре да се нагълта, че да въдицата и да влезе чак в гърлото. Точно това прави Сатана. За да не може да се разпознае, че е Сатана, той прави някаква маска на добра услуга. Но в крайна сметка, когато ти се нагълташ с тази стръв, когато ти поставиш кръка си в неговата примка, неговата цел е да те погуби, да те съсипе, да вкара проклятие в живота ти. Защото ти не си се обърнал към Бога и си се обърнал към Сатана. И тогава Бог не може да направи нищо за тебе. Той ще направи, ако ти се покаеш от това, което си сторил и отново се обърнеш към Бога и спреш да търсиш тези врачки и тези баячки, магьосници и така нататък. И тогава идват освобождение от примката на ловеца, тогава идва примка от освобождението на дявола и тогава ти започваш да живееш живот благословен, търсейки
своя Бог. Нека Бог да ви благослови. На тая тема можем да говорим много и някой път, ако ще Бог, ще говорим по-подробно върху тези неща за баячки, врачки, магьосници, гадатели и така нататък. Защото светът днес се напълни с такива хора и това са служители на Сатана, които искат да отклоняват хората от Бога и да ги вкарват в ада. Защото целта на дявола е всяка душа да се отдели от Бога и да отиде в ада. Целта на Бог е всяка душа да се обърне към Него, Той да й прости и да ги избави от ада. Така че Божието Слово ни казва: защо ще разгласявам аз, че уповавам на Бога? Защото Той ще те избави от примката на ловеца и от гибелен мор. Примката на ловеца, дявола, гибелният мор е онова нещо, в което Той ще те вкара, когато ти решиш да последваш Сатана. Нека Бог да ни благослови. Но долу се казва така: защото с перата си ще те покрива. Бог ще те покрива с перата си. И под крилете му ще прибегнеш. Неговата вярност е щит и закрила. Вижте, какво казва Божието Слово? Вярността на Бога, естеството на Бога, самата природа на Бог, на Господ Исус Христос, вижте, много хора погрешно разбират за Бога. Бог не е убиец. Бог не иска никой да убие. Бог не иска никой да прокълне и да отиде в ада. Напротив, неговата природа е да спасява и затова Исус Христос се нарича Спасител. Затова самото име Исус означава Спасител. От какво те спасява? От примката на ловеца. Избавяте от ръката на дявола. Избавяте от огъня на ада. Така че самата природа на Бога не е да погубва. Природата на Бог, естеството на Бог е да защитава, да закриля, да подкрепя. Алелуя! Така че като ти дойдеш при Бог, ти това очакваш. Сатана те лъже, че ще те закриля. Напротив, той те прилъгва само колкото да дойдеш при него и да се отделиш от Бог и тогава той си прави с теб каквото си иска. Но когато ти дойдеш при Исус Христос, неговата природа е да те закриля. Халелуя! Слава на Бога за такъв Бог! Слава на Бога за това, че имаме Божието Слово, имаме Библията. Слава на Бога за това време, което Бог ни е дал да говорим за Него. За това да разгласяваме Божието Слово и хората да чуят за Господа и да се обърнат към Него, да се покаят от греховете си и да се кръстят в името на Отца и Сина и Святия Дух. И така да поемат по пътя на Господа. Защото само при Бог ние имаме защита, закрила и утеха. Защото Той е нашия баща, Той е нашия Творец, Той ни е създал и Той ни обича. И самото име на Бог е любов. Така че когато ти дойдеш при Исус, ти започваш да усещаш Неговата любов, Неговата грижа за тебе, независимо в какво положение се намираш в живота си. Халелуя! И надолу каза: няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети денем. Няма да се боиш. Страхът, безпокойството ще те напусне. Ще усетиш сигурността, която Бог дава в живота ти. Вижте, сам Бог може да ти даде 100% гаранция за това, което ти обещава, че ще се изпълни. Никъде по света, вижте, никъде по света, каквато и да осигуровка да си направиш, каквато, как се наричаше, каквато и застраховка да си направиш, никъде не ти дават 100% гаранция, че нищо няма да се случи. Но при Бог имаме тая 100% гаранция. При Господа, при Бога, при Исуса Христа. Той се е доказал
доказал своя характер през вековете на своите последователи, че е верен да изпълни своето слово. Той е мощен да изпълни словото си. Той е мощен да изпълни обещанията си. По някой път ни се струва, че като че ли Сатана е успял по някакъв начин да отклони онова, което Бог ни е обещал, но това са временни явления. След време виждаме, че Божието Слово е силно, мощно, славно, остро, живо и деятелно и то започва да се изпълнява в живота ни. Халелуя! Няма да се боиш от нощен страх и от стрелата, която лети денем, от бродещият в тамата мор, от погибел, която опустошава по пламне. От бродещия в тамата мор. Какво иска да ни каже Божието Слово? Днес света е в тъмнина. Какво е в тъмнина? В неизвестност. Не знае утре какво ще се случи. Тъмнината е нещо, в което си несигурен. Ходиш пипнешком. Не знаеш какво има пред теб. За теб, на теб, покрай теб. Светът точно по този начин днес живее. Светът живее без Исус. Хората, които живеят без Бога, са в тъмнина. Несигурност. Градят домове, градат небостъргачи, постигат научни такива открития, постижения големи, но в крайна сметка само несигурност. Само несигурност. Големия небостъргач, къде си сигурен, че голямо земетресение няма да го събори. Голямата сграда, големият дом, всичко това, къде си сигурен, къде имаш тая сигурност и гаранция, че нищо няма да се случи? Никъде. Освен при Бога. Бог дава гаранцията. Бог дава 100% гаранция. Бог дава сигурността в твоя живот. Когато ти решиш да му се довериш. И тук другата половина на 5 стих казва, т.е. на 6 стих казва: от бродещия в тъмата мор, от погибел, която опустошава попладне. Посред бял ден. Попладне. Това е нещо, което погибел, това са болести днес, които са по цял свят. Виждаме какво се случва покрай нас. Какви болести нови и нови се появяват. Погибелен мор посред пладне. Хората са несигурни. Само при думата само при чуването на ново име на някаква болест, хората изпадат в паника. Но Бог казва: ти няма да се притесняваш от тези неща. Аз го вярвам. Аз вярвам, не съм аз, вярвам, че не съм само аз, който вярвам в Божието Слово, защото Божието Слово е истина. То се сбъдва, изпълнява. И това е нещо, което ме е накарало да повярвам в Исуса Христа. Това е нещо, което ме е накарало да повярвам в Библията. Защото когато аз за пръв път започнах да чета Божието Слово, видях и усетих нейната свръхестествена сила в живота си и разбрах и усетих, и видях, че Божието Слово се изпълнява в света и в живота ни. Така че това, което пише в Божието Слово, аз го вярвам и вярвам, че не съм единствена, който го вярвам. Вярвам, че има милиони вярващи християни, които живеят по този начин, стремят се да живеят според Бога. Стремят се, полагат старания. Значи, опитваме се, не винаги имаме, опитите са неуспешни, когато се проваляме, не се отчаиваме, а отново ставаме, покаяваме се и продължаваме. Слава на Бога! И така, ти няма да се боиш, казва, от този погибелен мор посред пламне. Ти няма да се боиш от тези нови вируси, ти няма да се боиш от тези нови болести, защото те ще се появяват. Но до тебе, казва, те няма да се доближат. Амин.
И казва 7 стих: хиляди ще падат от страната ти и 10 000 до десницата ти, но до тебе няма да се приближи. Виждате ли? Хиляди ще паднат от страната ти и 10 000 до десницата ти, но до тебе няма да се приближи. Бог е верен. Бог изпълнява Словото си. Когато ти търсиш Бога със сърцето си, когато ти си направил Господа свое обиталище, когато ти живееш под един покрив с Бога, Неговите обещания се изпълняват в твоя живот. И казва: сам с очите си ще гледаш и ще видиш възмездието на нечестивите. Праведните. Кои са праведните? Всеки може да стане праведен. Праведен е всеки онзи, който приеме Исус Христос и кръвта на Исуса Христа го умива от всеки грях. Праведен е този, който е решил да следва Бога, който се е кръстил в името на Отца и на Святия Дух и е решил да следва Господа. Ако искаш ти, ако се още не си го направил, потърси църквата, която вярва в цялото Божие Слово. Защото има църкви, които не вярват в цялото Божие Слово. Затова Бог ни учи ние да говорим истината. И аз ще ви кажа, аз не че искам да настроявам някого срещу, защото аз самия съм евангелски вярващ, евангелски проповедник на Божието Слово. Аз съм от протестантската църква, от протестантските църкви. Аз не искам да вкарвам една религиозна, ако така може да се каже, вражда между католици и между православни, протестанти и така нататък. Аз искам вие самите да направите своя избор, да усетите къде е присъствието на Бога. Четете Библията и да видите изявата на Святия Дух. Защото църкви има, които не вярват цялото Божие Слово. Има църкви, които не вярват в дарбите на Святия Дух. Има църкви, които не вярват в помазанието, в това, че Бог може да върши велики неща, призовавайки името на Исус. Затова ви казвам, потърсете църквата и кръстете се в името на Отца и Сина и Святия Дух. Едно от нещата, което ние протестираме, защото затова ни казват протестанти, едно от нещата, които ние протестираме, е, че начина на служение, което се води в някои църкви, не е според Божието Слово. И кръщаването на малки деца няма никаква файда. От четем Евангелието ще видим, че когато Йоан кръщаваше, той кръщаваше големи хора в река Йордан. Когато Исус се кръсти, беше на 33 години. По-точно на 30 години. От той на 33 умря. И по този начин ние виждаме, че водното кръщение, както го наричаме ние, е за покаяние на хора, които съзнават греха си. Като дойдеш при Исус, ти се кръстиш в вода и ставаш християнин. И се кръстиш в името на Отца и Сина и Святия Дух. И тогава започваш да усещаш присъствието на Бог в живота си. Тогава Бог започва да изпълнява своето обещание. Четеш Словото и виждаш, че то се изпълнява в твоя живот. И нека да продължим надолу. Сам с очите си ще гледаш и ще видиш възмездието на нечестивите. Възмездието на нечестивите. Вижте, Бог не иска нечестивите да умрат. Той иска те да се обърнат към Него и да живеят. Но те самите избират да ходят по пътя, който ги води към погибел. Исус казва, два пътя има. Тесен път и широк път. Две врати има. Тясна врата и широка врата.
Тесният път е този, който води към живота, т.е. към Бога. И тясната врата е тази, през която ние минаваме, за да стигнем до Исус. Сам Той е вратата. Широкият път и широката врата отиват към погибел. И хората избират широкия път. Бог е застанал и казва: върнете се от широкия път, обърнете се, спрете да отивате по този път, защото този път ви води към погибел. Днес такива проповедници на Божието Слово говорят за Исус, но хората не искат да чуят. И когато дойдат бедите, когато дойдат нещастията в живота им, те започват да проклинат Бога, като че ли Бог им е виновен. Но не, Бог не е виновен. Той предупреждава. Той казва, че този път, по който си хванал, той ще те заведе до погибел. Но пътят, който води към него, е Божието Слово, Библията. И тогава те започни да ги четеш. Започни да се молиш, да хвалиш Бога, да общуваш с Него, да го търсиш, да го познаваш. Не можеш да кажеш, че познаваш някого, само че знаеш името му. Колко повече живееш с Него, толкова повече го познаваш. Как живеем с Бога? Живеем, като четем Словото му, като се молим, като търсим вярващи, общуваме с вярващи, търсим църквата на Господа. И вършим Неговата воля. Амин. Пак ще повторя този стих. Само с очите си ще гледаш и ще виждаш възмездието на нечестивите. Те сами избират и ти виждаш какво се случва с тях. Но до теб тия неща няма да достигнат. Не кажем амин. Понеже ти си казал, вижте, Божието Слово пак ни казва, понеже ти си казал. Много е важно какво казваме. Някой път ще говорим за тези неща. Какво да изговаряме, какво да не изговаряме. Но тук виждаме, понеже ти си казал. Господ е прибежище мое. И си направил Всевишния своя обиталище. Не само казал, но си го и направил своя обиталище. За да направиш нещо. За да направиш нещо, ти трябва да положиш старание. Трябва да вложиш труд. Каза, направил си Всевишния свое обиталище. Какво се направил си Всевишния свой дом. Ти полагаш старание. Ти слагаш труд да направиш Бог да е твоя дом. Както каза Господ Исус Христос. Аз ще бъда във вас и вие в мене, така както моя Отец е в мене и аз в Него. Така че Исус трябва да живее в теб и ти да живееш в Исус. А това няма да стане, ако ти не положиш труд, не положиш старание да го направиш свое обиталище. Така както полагаш труд да направиш домът си, за да живееш в него, така трябва да положиш труд, за да направиш Бог своя обиталище. Амин. Нека Бог да докосва сега сърцата ви и да отваря очите ви за истината, за да я познаете и тя да ви направи свободна. В името на Исус Христос. До теб, каза, тези неща няма да се приближат, понеже ти си казал, Господ е прибежище мое и си направил Всевишния свое обиталище. Затова няма да те сполети никакво зло. Нито ще се приближи язва душата на ти. Халелуя! Защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всичките ти пътища. На ръце ще те вдигат да не би да удариш в камък ногата си. Вижте, ще заповяда на ангелите си да те пазят във всичките ти пътища. Къде ти да отидеш, каквото и да правиш, дори когато падаш, ангелите ще бъдат с теб, за да те хванат, за да не паднеш и да удариш в камък ногата си. Значи по думата пада, искам така да кажа какво има Божието Слово предвид това падане.
Исус Христос ни казва, че ние ще падаме и ще ставаме. Ходейки по пътя на Бога, ние ще падаме и ще ставаме. Тоест, кога е падането? Когато ти по един или друг начин направиш със своята постъпка и паднеш пред Бога, т.е. се грешиш пред Бога. И тогава Бог е с тебе пак. Той те държи така, че да не паднеш по такъв начин, че да се удариш и да погинеш. Тоест, по такъв начин той те държи, че да не се, като падаш в нещо, в някакъв грях да се грешиш, той те пази да не се хвърлиш така, че да се отдалечиш от него и да погинеш и да отидеш в ада. Когато падаш, знай, че Бог е с тебе. Когато си съгрешил в нещо, знай, че Бог е до тебе. Той иска ти да пожелаеш да станеш. Ставането ни е, когато ние осъзнаеме грехът си и видим, че сме се грешили пред Бога и кажем: Господи, прости ни, аз отново паднах, но не искам да се отказвам. Вдигни ме. Помогни ми да стана. Помогни ми отново да тръгна по Твоя път. Прости ми и дай ми сили. Този камък, където ме е спънал и съм паднал и съм ти съгрешил, или случката, която се е случила в живота ми и аз съм ти съгрешил поради невнимание. Помогни ми вече да я превъзмогвам. Никога повече, ако отново дойде такова нещо в живота ми, аз да не допусна то да ме спъне и аз да падна, ходейки по пътя ти. Така че Бог е в състояние да те дигне. Бог е в състояние, когато ти си паднал, когато си съгрешил пред Него, Той отново да те вдигне. Ако ти искаш, ако ти го обичаш, надолу ще се заговори за любовта към Бога. Така че точно това е ролята на ангелите. Бог знае, че ние ще падаме. Исус знае нашето естество, знае нашите слабости. И знае, че ще има моменти в живота ни, когато ние ще паднем в някоя от нашите слабости. Сатана ще употреби някоя от слабостите ни, които имаме, за да ни хване в примката си, за да ни събори, за да иска да ни погуби. Но в крайна сметка, отгоре прочетохме: понеже ти си казал. Много е важно, когато си паднал, какво казваш. Много е важно, когато си съгрешил пред Бога, какво казваш. Дали се биеш в гърдите пред Бога, Господи, аз съм прав, аз съм праведен, защо ме наказваш? Що се случва това с мене? Или просто казваш: Господи, ти си справедлив и твоята присъда е справедлива. Съгрешил съм ти. Прости ми. Помогни ми да стана и да полагам отново старание и да не ти съгрешавам. В името на Исус Христос. Нека Бог да ви благослови. Понеже заговорихме за съгрешение, искам да кажа още някои думи. Значи, в предните ми записи там съм говорил за Каин и Авел, за греха, който лежи до вратата на човека и го дебне. Това е онова нещо, което е вътре в тебе. Твоите слабости. Онези неща, които са нередни пред Бога, те са вътре в тебе. Твоите слабости. Всеки има своята слабост, независимо каква е тя. Всеки има своите кирливи ризи. Но когато дойдем при Исус, Бог ни приема с своите слабости, такива каквито сме. Той ни прощава всеки грях и Той ни дава сили да се справим с слабостите си. Да ги преодолеем. И така, че нашите слаби места в нашия характер да станат силни. И чрез тях ние да победим Сатана. Амин. Нека продължим надолу. И така, ангелите казва: на ръце ще те вдигат, да не би да удариш о камък
ногата си. Ще стъпчеш лъв и аспида, ще стъпчеш млад лъв и змия. След това падане, което ти ще имаш в живота си, ти ще станеш по-силен, по-внимателен. Ще започнеш да воюваш повече срещу дявола. Ще се учиш как да го побеждаваш. Библията ни казва, ще стъпчеш лъв и аспида. Кой е лъв? Библията ни казва, защото дявола, като рикаеш лъв, обикаля и търси го да погълне. Тогава, когато ти станеш, ти ще имаш сила да смажеш Сатана. Ти ще имаш сила да стъпиш върху този лъв. Ще имаш сила да го смажеш в живота си. Чрез Словото на Бог, чрез името на Исус Христос и чрез кръвта на Исус Христос. Представете си, какво ще направите, когато някой ви спъне и след това вие станете? Какво ще се случи с този човек? Наистина вие ще положите всички старания, за да говоря, значи, по-човешки, както апостол Павел каза. По-човешки в момента говоря. В момента говоря не като вярващ, а говоря като, примерно, някой невярващ. Ако някой го спъне, след това той намери сили да стане, какво става? Горко на този, когато го е спънал. Сега говоря вече като вярващ. А като вярващи, нас ни спъва Сатана. И слава на Бога, че можем да станем. И тогава нека кажем, сега ще ти покажа, Сатано, ти кого си спънал. Не кажем амин. И тогава Библията ни казва, че ние ще стъпчем млад лъв. Какво е млад лъв? Сатана е силен, но не по-силен от Бога. Ние имаме цялата сила и цялата власт в името на Исус Христос над Сатана. Тогава ние ставаме по-внимателни, тогава ние ставаме по-напористи срещу дявола и тогава полагаме по-големи старания да го победим. Да победиш дявола, какво значи? Да победиш злото в себе си, чрез любов. Да го победиш така, че да разрушаваш делата на дявола. Там, където има омраза, ти да говориш за любов. Там, където има непростителност, ти да говориш, че е хубаво да се прости. Да започнеш да работиш срещу Сатана и неговите дела. Срещу всяко зло. Да показваш любов. Амин. Ще настъпиш млад лъв и аспида. Ще стъпчеш млад лъв и змия. Кой е змията? Пак Сатана. Тогава ти ще имаш сила да го смажеш, да го стъпчеш. Дори падането ти ще ти послужи да се настървиш срещу Сатана, за да станеш и да го стъпчеш в името на Исус Христос. Амин. И после се казва, понеже Той е положил в мене любовта си, казва Господ, за това ще го избавя и ще го поставя в безопасност, защото е познал името ми. Защо Бог поставя в безопасност народа си? И по-точно, кои са онези, които Бог ще постави в безопасност? Не само тези. Исус казва, не сте ти, който ме зове, Господи, Господи, ще бъде спасен. Но онзи, който върши волята на Отца ми. Така че, много хора казват, какво се случва в света? Защо Бог не се намесва? Защо Бог допуска да се случва това нещо? Ето какъв е отговор. Понеже Той е положил в мене любовта си, казва Господ, за това ще го избавя. Светът положил ли е любовта си в Бога? Светът обича ли Бога? Светът търси ли Бог? Не. Тогава защо ще се обвинява Бог? Защо ще обвиняваме Бога, след като ние не го търсим, след като не се съобразяваме с Неговото Слово, след като не се съобразяваме с Неговите думи? Защо тогава ще го обвиняваме? Защо света ще обвинява Бога? Напротив, Той ни предупреждава,
Така както всеки родител предупреждава децата си да внимават това, което правят. Защото има неща, които са лоши и те носят лоши последствия. И така, ако ти и аз слушаме Бога и, как се казва, положим любовта си в Него, да го възлюбиме с цялото си сърце, с цялата си душа, с цялата си сила и с всичкия си ум. Ако всичко вътре в нас копне за Бога, алелуя, казва, обикнаме, понеже Той положил любовта си в мен. В мене. За това казва Господ. Обичаш ли Исус? Ако не си сигурен, че обичаш Исус, то започни да го опознаваш. Не можеш да обичаш някого, който не познаваш. Не можеш да обичаш някого, който само си чул за него някъде нещо. Това може да подбуди твой интерес към тази определена личност, когато си чул нещо интересно за него. Някакъв интерес може да подбуди. Но този интерес, това любопитство, ти трябва да го превърнеш, стремеш и копнеш да опознаеш повече и повече тази личност. В случая, личността, която ти и аз трябва да обикнем, това е Исус Христос. Но ти и аз не можем да го обичаме, ако не го познаваме. Колко повече опознаваш Господа Исуса Христа, толкова повече го обичаш. Така че, понеже Той е казва, положил в мене любовта си, казва Господ, за това ще го избавя и ще го поставя в безопасност, защото Той е познал името ми. Опознал си името ми, каза Бог. Познал си, положил си старание да ме опознаеш. Потърсил си ме. Исус казва така, който ме потърси като скрито съкровище, ще ме намери. Как се търси скрито съкровище? Скритото съкровище се търси с тръв, с желание. Полагаш усилия, копаеш, дълбаеш, за да намериш това скрито съкровище. По този начин трябва да потърсиш Исус. И Той те обещава. Алелуя! Своята закрила. Той те обещава своята подкрепа. Той ти дава тая 100% гаранция в твоя живот. Няма да се страхуваш от кризи. Няма да се страхуваш от болести, защото за тебе тези неща няма да имат значение. Защото Бог е този, който ще те постави на високо. Да, думата безопасност отдолу е преведена, какво значи на еврейски? Значи безопасност, в безопасност значи на високо. Бог ще те постави на високо. И каза така Господ. И Той ще ме призове и аз ще го послушам. С Него ще съм, когато е в беда, ще го избавя и ще го прославя. Слава на Бога! Ще го послушам. Кога Бог ще послуша молитвите ни? Когато ние сме отдали сърцето си на Него, когато ние го търсим, когато ние го обичаме. И с Него ще бъде казва, когато е в беда. Много хора си мислят, че вярващия не може да изпадне в беда. Напротив, ако четете Божието Слово, ще видите как Божии хора, Божият народ, Израел, Божите пророци са изпадали в беда поради простата причина, че те говорят истината за Бог и дявола го е яд, че говорят истината за Бог и той използва хора, които ги настройва срещу тях, за да ги провалят, за да ги унижават, за да им правят мърсоти, за да изпадат в беда. Така че
Можеш да изпаднеш в беда, Библията казва така, защото Бог ще бъде с тебе, когато си в беда и Той ще те издигне. За момента дявола може да е успял да ти навреди с някоя беда, която е докарал до главата ти, когато ти си повярвал в Исус Христос. Ако пък все още не си повярвал и си в големи беди в живота си, знай, че идвайки при Исус Христос, Той ще те избави от тях. И каза така, че ще го избавя и ще го прославя. Ще се чуе навсякъде какво Бог е направил за тебе в живота ти. Ще го наситя с дългоденствие и ще му покажа спасението си. Бог дава дълъг живот на онези, които правят труда си да го познават. Целта на Бога е да благославя. Целта на Бог е да изцелява. Желанието му е да показва милост. И днес Той те призовава. Ела при мене, човече, който и да си ти. Ела при Исус. Ела при кръста. Остави тая твоя глупава човешка гордост, която ти пречи да дойдеш и да познаеш милостта и любовта Божия. Ела, за да усетиш Неговата любов в живота си. Ела, за да ти се докаже, че Той наистина съществува и е реален. Много глупави въпроси са ми задавани. Къде е Бог? Докато не го видя, аз не мога да повярвам. Не. Бог е любов. Бог те обича, но Той, да не забравяме, че Той има своите правила. И ако ти искаш да дойдеш при Исус Христос, ти първо трябва да повярваш в Него. Всяко нещо си има своите закони и своите правила. За да дойдеш при Исус, трябва да повярваш. Ако не можеш да повярваш, започни да се молиш да повярваш. И ще получиш Божието откровение в живота си. Такова убеждение, такова откровение, което нищо няма да е в състояние да те разубеди да вярваш в Исуса Христа и да го следваш. Аз преживях моята среща с Исус. Свръх естествената си среща. Първата, когато за първ път повярвах. Аз видях светлина голяма, когато дойде и ме обля. Аз чух глас от Бога, който ми говореше на езика, с който бях кръстен, защото ние, евангелските вярващи, говорим и вярваме в кръщаването на Святия Дух, там, където се говорят езици. По свръхестествен начин. Така че всичко това е доказателство в живота ми за съществуването и реалността на Бога. Бог винаги е верен да изпълни Словото си. Затова елате при Него. Забравете всичко. Отвърлете всяка омраза. Всички предразсъдъци. Забравете всичко до сега, каквото сте чували някъде нещо, такива обиди или лошо говорене за Бога и Неговото Слово. Библията казва, елате и от личен опит разберете кой е Бог. Не можеш да кажеш за нещо, че е сладко или горчиво, ако не го опиташ. Ти не можеш да си водиш изводи за Исус Христос само за това, че си слушал някъде нещо, некой, който ти е говорил против Него. И дори не можеш да повярваш в Исус за това, примерно, че слушаш мен и аз ти казвам, че Исус е благ.
ти първо трябва да го опиташ. Да дойдеш. Да положиш старание да го потърсиш. И тогава ще видиш Божията слава в живота си. Ако си болен, ще те изцели. Ако си в трудно положение в живота ти, ще те избави. Ако си под проклятие, ще разчупи проклятието ти в своята кръв. Никой не е като нашия Бог. Бог те обича. Той те чака. Той те вика всеки ден. Той очаква всеки ден да се обърнеш към Него с сърцето си и да направиш изповед с устата си и да се спасиш. Не се бави, човече. Не се бави, защото утрешния ден може да е късно. Никой не знае какво ще е утре. Затова побързай сега. Ела при Исус. И нека молитвата, която ще се моля сега, нека тя докосне сърцето ти. Нека ти чуеш гласа на Бога в душата си. Исус каза така: стоя на вратата и хлопам. Който ме чуе и ми отвори, ще вляза с Него и ще вечерям с Него. Днес Исус хлопа. Днес Исус хлопа на твоето сърце. Не пропускай срещата си с Него. Не допускай Исус Христос да стои отвън. Защото ще дойде време, когато Той ще си тръгне и ти ще го потърсиш, но няма да го намериш. Сега е времето. Господи, нека Ти сега чрез силата на Святия си Дух, нека Ти благословиш всеки, който слуша това Слово. Нека Ти му се докажеш реален в живота. Нека Твоето присъствие на Святия Ти Дух, Твоето помазание да задейства, да заработи в сърцето, в душата, в живота на всеки, който чуе това Слово. Нека чрез силата на Твоята свята кръв да бъде очистен от греха всеки, който сега приеме Твоето Слово и се покае от греховете си и реши да предаде живота си на Тебе и да Те следва. Нека всички онези, които са Те мразили, Господи, да разберат, защото Ти ги обичаш. Така както учиш и нас да се молим за онези, които ни мразят и ни правят зло, за да познаят, защото Ти си Бог. В името на Исус Христос, моля Те, Отче, докажи и покажи силата си в живота на всички, които Те призовават днес, сега, в това време. В името на Исус Христос. Амин. Нека Бог да ви благослови и да укрепи сърцата ви и нозете ви в Неговите пътища, да познаете, защото Исус ви обича и Той даде живота си за вас, за теб и за мен, защото чрез Неговата смърт, чрез Неговата жертва, чрез мъките, като Той претърпя заради теб и мен, ние днес се спасяваме от ада и Отец ни простащава греховете в името на Отца и Сина, в името на Отца, в името на Сина, който прославя Отца. Нека Бог да ви благослови. Амин.